E fai la silenzio tu, che tu puoi cucciarlo. Amen. Da? Здравейте! Аз съм много разгонална и не знам да ще кажа това, което трябва да кажа и искам да го кажа. Първо искам да благодаря на Бог за това, че имам такъв съпруг. Халелуя. Знаете ли, аз познах моя Бог наистина чрез нашия съюз. Аз познах моя Бог наистина чрез това, което Той направи в живота ми. Той ни събра и така познах Бог. Благодаря на Бог за Него. Благодаря на Бог за вас. Благодаря на всеки, за всеки един. Защото вчера, когато си говорихме, аз казах, че никога не съм харесвала този ден. И знаех, че е демонично. Обаче не може да се... Нали, той е вътре в теб. И до сега никога не съм харесва наистина този ден. Ден на рождение? Да, ден на рождение ми ден. Но от днес нещата наистина се променят. Много начало! Аз знам, че този ден е наистина едно ново начало, защото аз познах Божията любов чрез вас. Познах Божията любов наистина, наистина чрез вас и благодаря на Бог за тази благодат, която ми слива. За това, че дори и с недостатъците си, всички ние сме едно семейство пред Бог. Колкото и да сме несъвършени всеки един, ние сме обединени от Неговата любов. И това не трябва да го забравяме, че ние сме обединени чрез Неговата любов. Благодаря на всички ви, че ме накарахте да се почувствам специална. Бог знае, че аз съм последният човек, който би искал и може би се опитва да разчупи това в мен. Благодаря ви, бъдете благословени с домовете ви, нека мечтите ви да се сбъднат, нека да изживеете съдбите си, нека да живеете наистина това, което Бог има за вас. Бъдете благословени! Ти, братко, нещо накратко. И, братко, ти нещо директно може. Може да те прикър. И ми пасторка се чепеца. Бъдете благословени. Бъдете благословени. Скъпоценни, братко и сестри. Пастале, бъдете благословен. Чакай да спирам видеото.